Скъпи гости, приятели, радвам се, че отново сме заедно в галерия Лоран на една изложба на едно от най-големите имена в българското изкуство, Борис Денев. Много се радвам, че успяхме да организираме тази изложба. Да се организира такава изложба не е никак лесно. Ние сме една комерциална галерия и понякога е много трудно да убеждаваме хората да продават картините, които не искат да продават. Затова направихме един голям компромис и успяхме така да съберем 19 платна. По-голямата част, за съжаление, не се продават, но може би пък и за радост на техните собственици, които са истински ценители на изкуството и не се разделят с тях на никаква цена. Много се радвам, че сред нас са така едни от най-големите ценители на изкуството на Борис Денев. Радвам се, че има много хора, които за първи път посещават галерия Лоран. Не искам повече да ви отекчавам, искам да дам думата на Весела Радоева. Весела, която съм изключително благодарен, че прие да представи тази изложба, дори без да види картините, а вече като ги видя, като че ли не съжалява за своето решение. Заповядай, Весела. Много се радвам, че си сред нас днес. Благодаря ти. Добър вечер и от мен. Не знам колко сте толкова щастливи, колкото съм била аз, защото имах възможност преди няколко години да гледам дни наред, да пипам и да се радвам на няколко стотин картини от Борис Денев. От това великолепно наследство, което дарява неговата дъщеря Славка Денева, за която сигурно също знаете достатъчно, на Съюза на българските художници, и това беше в навечерието на една негова голяма юбилейна изложба. И тогава някак прозрях каква е голямата сила на Денев и защо критиците през всичките десетилетия от средата на 20-те до края на неговия жизнен път, а и след това тези, които в рамките на историята на българското изкуство са отделяли внимание на творчеството му, са казвали: да, в някои отношения може би има и по-добри от него, но като пейзажист той е ненадминат. Борис Денев е влюбен в природата. Това е негово убеждение като човек, не само като художник. И още много млад, когато започва първите си стъпки като учител по рисуване в едно великотърновско село, той пише един доклад за една конференция на учителите и казва, че така както пейзажът и природата облагородяват човек и както художника, рисувайки ги, може да помогне за облагородяването на човек, никой друг не може да го направи, и сравнява художниците с философите, които, развивайки своите идеи, също дават възможност за полет на духа. Все още той дори по това време няма художествено образование. Много по-късно, показвайки няколко негови картинки, наистина картинки, защото те са малки по формат, почти джобен формат, в една изложба на Дружество съвременно изкуство през 1908 година в София, го забелязват ценителите, забелязват го останалите художници и той събира коража на следващата година да направи първата си самостоятелна изложба. С всичките пари от нея да замине в Мюнхен, за да учи там в Мюнхенската художествена академия. Минават 25 самостоятелни изложби при живе. Много от тях са основно през края на 20-те, 30-те до средата на 40-те години. Идва един период, който просто не знам как може да бъде наречен, но за 10 години на този човек, на този пейзажист, да му бъде забранено да рисува на открито. По-тъмно време едва ли е имало за него. Когато само от прозореца на чудния си апартамент
на Шипка 18, той е виждал срещу себе си докторската градина. Но слава Богу, този период минава и той отново е възстановен в Съюза на художниците и тогава тръгва с дъщеря си, която наскоро е завършила академията, с нейната приятелка и с студентка Дора Кънчева, така както в по-младите си години да обикаля около София, да рисува малки пейзажи от околностите на София, с този хъс по няколко на ден, както го е правил и в зрелите си години. Между другото, дори един Никола Танев, който всички знаят, че е можел да рисува по 5-6 пейзажа на ден, в едни от своите спомени казва: той ме надминаваше с своята жизненост и с това, че сутрин излизаме да рисуваме край Търново, но му свършват платната, прибираме се да хапнем, той взима още няколко, отива и след обед прави още няколко картини. Случайно или не, Лаврен е подредил 2 пейзажа от Търново, този ъгъл, един, който е най-големия по размери в изложбата и другия, който е най-малкия по размери, търновски. После, ако не сте ги видяли вече, погледнете ги, за да усетите, че независимо от формата на едно живописно произведение, винаги Борис Денев гледа мащабно. Той гледа панорама. Тази панорама той може да я направи едва ли не като пощенска картичка, може да я направи 1,5 метра на 2. Тоест усещането за монументалност при него е вродено. Той излиза през ръката и през погледа му, независимо от това какъв размер ще има картината. Това го могат малцина, а сред художниците пейзажисти още по-малко. Не смея да ги броя на пръсти, но със сигурност той е на първо или на второ място между тях. За Денев може да се говори много не само като художник, защото той наистина е един интелектуалец. Един човек с много силна гражданска позиция. В неговите публицистични материали, които в продължение на близо 2 десетилетия пише и заради които, между другото, след това отива в лагер и му е забранено да рисува, той показва не по-малко талант, отколкото в живописта. Бохем Софийски, който и с оркестъра на бръмбазъците, и с музикалните инструменти, които сам прави, и с участието си в други театрални постановки, кукления театър, да, просто човек, от който извира талант и духовност и който с гордата си осанка винаги много елегантно този талант го превръща в продукт, който го споделя с много приятели и с много почитатели. Така че за това той едва ли е сред забравените имена. Разбира се, ние днеска забравяме и неща, които са случили преди 10 години, но пък в областта на изкуството, който е имал веднъж досег с него, пряк или косвен, мисля, че завинаги остава. Има една чудесна снимка в края на каталога, който издаде галерията за тази изложба. Денев в една от своите любими стаи, с всичките свои любими предмети, картини. Това е светът на Денев. Той не е с някакви капаци ограничен. Той е много отворен. Той не случайно, дори когато е военен художник и рисува ужасите на войната, военните походи, налага му се да рисува портрети на генерали и на полковници и може би точно заради тия портрети в един момент той казва: не мога повече да бъда военен художник. Не ми е това в натюрела. Аз искам да рисувам хората, искам да рисувам пейзажи, искам да рисувам друго, а не парадни композиции. Та дори в самия край на живота си той отново се връща към едни от военните си композиции, за да направи за една обща художествена изложба в Съюза на художниците реплика на това произведение. Ще ми позволите 2 цитата. Единият е негов. Докато не затрепти нещо у мен, зная, че няма да направя добър пейзаж и не се захващам за работа. И пейзажите не стават винаги, както и портретите, между другото. Той има малко портрети, но пък всичките са уникални. По повод на едно негово честване, свързано и с изложба, има вечеря след това, на която много приятели и колеги са поканени. И Иван Пенков
на него му са му поръчали всички тези хора да произнесе едно слово. Той го написва предварително, за да няма нито една пропусната дума и нито една излишна дума. И казва следното: твоите изложби показаха на уния, които не умееха да виждат, как изглежда светът през очите на оня, комуто е дадено да вижда. Нищо повече не може да се каже за Борис Денев. Радвам се, че всички вие в тази вечер сте тук, за да се заредите с тази топлина и с това изящество на изкуството на Борис Денев.